Дали бих искала да Аре, бе! замина за Германия с него Чуда. Да, бе! и дали бих живяла... Дали искам да замина за Германия, да живея на помощи, да снимам порно, такова като неговото. Аз по-обидно... Много е грозно. И да му правиш деца, да живеете на помощи от деца. Второто, което е само порното е вярно, за помощи нищо не съм ти казал. Нямам и такъв. Толкова снимате порно и помощи, смисъл. Обясни го на нея, просто това е измислено.